Здравейте, приятели! Посещавайки село Жеравна, непременно потърсете къщата музея Йордан Йовков, в която се е родил. Тя е скромна, едноетажна и много му подхожда. Ще видите двора самия негост, сякаш унесе своите спомени. Животът на един от най-големите български писатели преминава в необятната Дунавска равнина. Тя и нейните хора стават вдъхновение за неговото творчество и така той се превръща в певеца на Добруджа. Йордан Йовков се ражда в село Жеравна през 1880 година. Тук преминава детството му, но когато навършва 13 години, семейството се преселва в Добруджа, където работи неговия баща. Освен поет, той напълно е заслужил прозвището майстор на късия разказ. А когато се озовете вътре в къщата, ще усетите атмосферата, която го е обкръжавала. Дайте по един палец и се абонирайте!